are probably wondering who these motherfuckers are. Well, I'm about to tell you a story, and for that, we need to go a little bit back in time. It all started here, Varma. It was 2021 and these guys had just landed a job at the same company, but they didn't know each other yet. Actually, a few months passed until they became friends. This guy right here, that's Alex. He lived in London for some time. He went to college and had a job there. This one, well, that's me, Jay. I grew up on the Canary Islands, and it was pretty sick, I'd say. Now you're probably wondering how the fuck did these two end up in Bulgaria? Well, they were dumb enough to live their lives because they thought they had found the true love. Well, here's a spoiler, it didn't work out for neither one of them. It was Jay who broke up first with his girlfriend, and a few months later, Alex did the same. But he actually decided to quit his job and go back to London. They had already become friends by that time, and less than a year after they met, they were like brothers. They wanted to be successful in life and decided to work together. But between all the grind, they also managed to simply enjoy life. In 2022 and 2023, they went several times to Tenerife. They surprised Jay's mom on one occasion, went to the beach a few times, and there was some food poisoning. But let's not talk about that. I'll simply let you watch. Бум! Какво става, маначета? Днеска е деня. Много бърз апдейт. В 7.30 имам полет за Англия. Там се срещаме с Алекс, а пък утре летим за Тенерифе. И утре вечерта трябва да сме на Канарите. Всичко ще бъде снимано, документирано. Демек ще има филм. И така. Деня е хубав днеска. Слънчево. Дано и в Англия, така. И така, за сега толкова. Ай. Бъл, какво става, манячета? Тук съм при Алекс. Добре. Аз съм смехния. Ай, гей ме кая. Чай, ще се прибил, брат. Тук да представя да се приби, тук да се прибил. Бум! То пак някакво мега бялото са. Здравейте, приятели! Днес сме кацаме тъкмо в Ница, Монако, Сент-Тропе, най-луксозните трансфери, VIP, с пилинцето от Монако. Ужас, червения клин в Кан, хотел Мартинес, Круазет. Как да минаваме? Чакай, пешеходна пътека са сложени тук. Като турист съм, брат. Далече ли сме от туя? От буса. И туя гарата. Те ли? Може би е до гарата, ама някак. Всичко е калкулирано. Сега кой ще купим билетите, не? Ами, я си купим, я не. Къш не е задължително, не? Ами, безплатното понякога е хубаво, да. Да. Нищо, аз пока ме обсуваме, сигурно. Еми, да, знам. Малко по-обрано. Чао, ама сериозно, билети няма ли да си купим? Ами, на този етап не. Базикаш ли са? Не. Що? Е, няма ли да начекнат? Два влака е. Тай ли е? И се качваме. Отгоре, като индийците. Да, да, да. Сега гледаш така, са натрупали. Ужас. Да, да, то е от хубавото време в Англия. Даже е леко слънчево. Да, леко, леко е. Да, ми общо зато това е слънчевото време в Англия. Това е хубаво, ми това е, това е добро време в момента. Фокуса е малко с**т. Тъй, чакаме влака и с малко се качваме и отиваме към летището и ще пътуваме 5 часа в някакъв с**н уисерски самолет. Един час транспорт до летището, 5 часа в самолета. Топ! И после още един час. Ай, после ще има пак към вид. Self-made OG в учителичи. Бум! Бяло ти? Някакъв. Не се е капал. Basic английски пенсионер. Да, бяло ти си, тук не се капят, ма не? Да, е това в другото купят, от къде да разгазва всичко. Да, да, да. Минава и покрай него и всичко се разяжда. Да. Ужас. Да.
11.43 и това видео не е спонсорирано от G-Shock. Тъй като го кажеш, много по-добре става. Е, БДЖ-то тук е доста по-добре от българското. То е БДЖ, това е проблема. Да. Това е нашия влак. Втория влак от трите влака, които ще посетим днес. Този е друг свят. То се много цвето е. То се леко е гринджи. Чай, че не се виждажа. Ще да поздравя един... Определен човек. Определен човек, но нека не го поздравяваме. Но нека да не го поздравяваме. Да. Той си знае кой е. Той ще гледа това и ще се сети. Да, ще се сети. Евентуално. Тук при дефолт бабите и дяловците пак. Не са къпани, ма. Как ще го дилей на колко часа е? Ай, един час и 15 минути, ама. Остата е, докато пристигнем там. О, то сме изпълнят. На къде бе? Тук. Да, много народ е. И откъде сме рано уж, то стана 100 часа. Да, нещо е, поне ще ядем, ще... Да. Ще чуваме, ще снимаме. Тук ли сме, бе? Що е фул, бе? Какъв е тоя полет, бе? Имаш ли амиш и маняк? То не ли същото е? Те са същото. Насам ли сме? Едва ли е за Тенерифе? Ама писал пашки за департчер, за че? Демек и ние сме тука, да е не? Ето и цялото нещо. Ето и цялото нещо трябва да го изчакаме. И нататък. Много добре. Пълен бол. Тук има минимум 200 души. И представя... А, още амиши. Много интересни прически имат. Аре, то край няма, брат. Те всичките са дошли днеска да летят. Кринч. Кажи нещо на зрителите. Ма някакво излетим днеска ще е добре. Да, да. Ден втори, все още сме на опашката. Много е тежко. Да, не, не. Тук поне има напитки, нали, има мини-бар. Да се хидратирали, да. Това е, да, това е мини-бара. Една сервесита, тук 100 часа, докато на община, докато намерим маса. Ай, ай, здраве. Топ, ския лайм. О, шит, чакай. Thank you. There was food in the ketchup, which was by the kitchen. The end of the bar. Thank you. Какво ще кажеш? Знаете ли? Нашите ме проверяват. Кой? Нашите ме проверяват, викам. Кой бе? Ко? Кой бе? Имам родители, брат. Кой деше? Мусака? Мусака, да. Какво се? Пусните вентилатора. Много са мрежи. Да, това може би няма да го сложим. Или ще го сложим момичка. Раничката, пако дизайн. Чувам се съконекта. Чувам се съконекта към Wi-Fi. То не може да го скриш, то как ти да го бърнеш от това п***. Той господ ти дал 2 декара, тя си слава на к***а. Това само да една гърби някой циган. Ей, аз ще я скривам шапките. Ко правиш, бе? Чакай ми тъпия гей да излезе, че бах на лайк. Тя ми продава един лаптоп. Или случая таблет. Ти си вълка от Wall Street. Ти си Wall Street. Да, ти аирдроп на снимките от днеска. По-като малко трудно, ама... Еми, ако имаше Apple product... Това беше добро, да. Трябва да намериш нуждата. You gotta find the need. And then sell it. Еми така, дами и господа, да се продава. Ставаш за селсмен? Да, още чакаме умрелия полет да излезе. Алекс, маняк, чакай ма! Дай ма, чува. Да, тък му ни излезе гейта и отиваме да се качваме на самолета и да пътуваме. Джак, хомоч! Джак! Да, тази пак се развикал нещо до мене. Живяхме да пуснат гейта, маняк. Досе! Досе, да.
стига си, когато е масата. Разваляш кадрите. Абе, разваля. Той микрофон не е включен. Как? Представаш да не е? Не, аз го виждам тук, че се чува. Много добре. Ти скуса разбяга, да е човек. Не знам, човек тук сега сме на Олимпиада. И тия са същите от преди малко. Само някакви хора бягат баунс, баунс, баунс. Виж така, Тенерифе, Тенерифе. Лос Махлениос. И в началото не знам дали знаеш как в някои филми пишат някаква дума. И все едно изкарвано от речник, нали? Какво означава самата дума? Някакво яко интро. Буенас тардес а тодос. Да, хубаво. Ай, писи, ще видим на Тенерифе. О, ком? Добре, кастахме, изкарах камерата и майка ми трябва да е някъде тук и обръщам да снимам. Buenas tardes a todos. En este video. Ето я, бе. Да прегърнеш път. Не е първи, не си, не си. Трябваше да цъфнем направо в лагуна. Ще ми цъфнеш. Кажи здрасти на хората. Ами искахме да цъфнем директно там и тогава се обадявам, защото... Каква е фамилията, да питам на хорията. Еми, толкос. Това беше изненадата. Сега предстои да снимем останалото. Ай, казвай чао. Сюууу.